Здравейте, вие сте с Music Space TV, аз съм Нина Петкова и сега ще си поговорим с Стефан Илчев за дуетите му, кариерата и Лили Иванова. Здравей, как се чувстваш? Благодаря ти, много добре. Ти как се чувстваш в нашето заведение? Перфектно, много хубаво заведение. Напоследък много хубави неща ти се случват. Записа песен към саундтрака на българо-италианския филм С Богом Мамо в студиото, където е записал самия Бочели. Разкажи ни малко повече за това. Това беше една прекрасна покана, която получих края на юли месец и много бързо станаха нещата, съгласих се веднага. Песната, която изпях аз и която записахме там е по музика на Тончо Русев, текста на Дамян Дамянов и се казва "Този свят е тъй прекрасен". Самата песен е от 69-та година и изпява Лили Иванова тогава. Доколкото знам, си завършил оперно пеене, но така и не се реализира като оперен певец. Защо? Като завърших, ходих да учих в Австрия, там нивото лично мен не ме задоволяваше, аз очаквах много повече. Пях там, пял съм тук в Софийската опера, в Македонската национална опера и някак си усетих, че наистина съм доста малък за това в момента. Реших, че поп-музиката е това, това е нещо, с което искам аз да се занимавам наистина, но не съм сложил точка на оперното пеене. От операта мина към попа, сега записа и дует с Емилия. Самата песен няма нищо общо с поп-фолка. Емилия харесвам като изпълнител, защото от пеещите певици в поп-фолка. Значи няма да се преминеш към фолк-музиката? Не, моето място не е там определено. Никога не казва и никога, но все пак аз така чувствам, че няма какво да дам от себе си на този стил или жанр, или всеки както иска да го приема. А с друга поп-фолк изпълнителка би ли записал и с коя? Ами, с много добри отношения сме в момента и с Галена. И защо пък не може там да се породи нещо? Ти стана известен с уникалните си изпълнения на песните на Лили Иванова. Познаваш ли я, близки ли сте и тя какво мисли за твоите изпълнения? Благодаря първо за комплимента. Правя нещата с огромно наистина уважение, защото това е човек, който никога няма да бъде стигнат и винаги ще еталон за най-висша класа изпълнител и въобще като статус в обществото. Познаваме се, запознавали сме се лично 2007 година на Бургас и морето. Не знам какво е нейното мнение, би трябвало да питате нея за това, но съм 100% сигурен, че тя знае за какво става, защото е доста информирана. Благодаря ти много. И аз благодаря.